Здравейте! Отново! Стефан Стефанов. Днес е 18 юни 2020 година. За какво правя този клип? Поради действията ми за защита, аз подпомагам, нали? Подпомагам с моите действия това да не се закрие училище Никола Йонков в Царова Бяла. Активизирали се някои местни хора и са започнали да упражняват репресии върху мои роднини, които живеят там. Другото, което чух, че правят, и написах по-рано, че пуснах сигнал към инспектората. Помолих да бъде пуснат писмен сигнал, да бъде входиран с входящ номер и оттам да започне срок, да тече срок за институцията, която трябва да си свърши работата. Какво правят хората? Ти казват, че училището е затворено, че всичко е приключило и така нататък. Обръщам се и към господин кмета и господата от ГЕРБ. Нищо не е приключило, докато не се произнесе съда. Не дейте да лъжите хората. Другото, което искам да ви кажа, и аз съм го написал, е: партията ви потъва. Толкова издънки за толкова кратко време на никоя друга политическа партия не сме виждали, и толкова кражби. На хората, които стоят под вас и упражняват репресиите, искам да кажа: партия ГЕРБ ще се замине. Може би предсрочни избори ще има, или най-много ще сте до година. Ще издържим. Но вие, господа, които и дами, които извършвате незаконни действия, ще ви бъде потърсена отговорност за тях. Вие, като вършите незаконни действия и си нарушавате собствените процедури, оставяте следи. И аз ще се хвана за тях, за тия следи. И ще ви търся отговорност. И край с работата ви. В общинската администрация, в областната и където и да било. Прочетете отново законите на Република България за местното управление и местната администрация. И искам да прочетете главата, в която пише на кого служат органите на държавата и на местната власт, на общината. Те служат, аз ще ви кажа, те служат на българския народ. Започнете да служите на българския народ, а не на интересите на тия местни аристократчета, които си мислят, че всички са длъжни да са им роби цял живот. И за вас няма да има опасност, след като ГЕРБ паднат от вас. Вършете си работата. Та администрация съществува благодарение на вас. Благодарение на вас тя върши нещо. Въпреки, че на върха стоят некадърници. Но не дейте да си пазите службата на всяка цена. Ако някой от вас има нужда от помощ и се чувства репресиран, аз ще му помогна. Това е. Как ще му помогна? Зад гърба ми застава друга политическа сила, която има ресурси да се справи с ГЕРБ. В момента няма да ги казвам кои са. Преговаряме. Преговаряме. Никога не съм гласувал за ГЕРБ, аз съм гласувал за тях на времето и съм го казвал. За сега няма да ги споменавам. Това е. Така че, господа на държавни и общински служби и прочие, полиция и т.н. спазвайте законите на Република България. И вие и ще си запазите постовете, заплатите. Законът ви пази. Нарушавайки го, обръщате законите срещу себе си и ще ви се търси сметка. Това имах да кажа. Оставете роднините ми на мира. Те не са ви виновни. Аз съм виновен. Затова, че търся правдата, затова, че търся справедливостта, затова, че не се примирявам, затова, че не можете да ме купите.
Защото парите струват нещо само ако човек вярва в тях. За мен парите нищо не струват и с мен не може да се разберете. Оставете роднините ми на мира. Ще ви погна.